Сега ще ми покажеш пътя към тази ренесансова Флоренция на Софийски окръг. Колко големи трябва да се очите на едно симпатично момиче? Така някъде. Пате, до сега с колко жени си спал? Па, с 2-30, там някъде. Ти си като Мити Пищова, е, матко? Мен викат Крис Пищова. Презервативи ползвам? Какво е това? Това е... А това е онова, маха ми се от главата. Та така гумичка. Не познавам. Прозрачна гумичка. Не познавам гуми и коли, не познавам. Абе стига с тия глупости, а дайте, питайте за работа. Добре, ти като млада... Ти като млада... се любиш. Я не се любих, я направо се ожени. Погледнато заглавията, мониторинг, много хубаво звучи, значи има напредък.